Васко долу! Васко! Не, няма дама, худраш са, свой ток! Топо, върни си с малко. Ей, Коста, бред! Къде ще ходим, бе? Чакай, чакай, върни си с колата ми! Чакай, че ги е тама голата! Хали му кради колата! Хали, какво ми правиш с колата, бе? Върни автомобила! Не, не ми стреля по колата, бе! Не, ама аз не го ще улучам да умира, па. Хабарни колата. Бях по чингетата, ме, и ще му убия. Дай го разтегна. Хай ще го сега си пиби. Чингетата ма гонат, бе. А, вече има гонат. Хай си заслужаваш да гонят, какво крадеш? Аз ще убия, ааа. Ела, туха. Ела, ааа, господине. Тиш, а видиш, Антонио. Ръне, качи са. Качи са, качи са. Аз ги бъл. Качвам са, качвам са. Хайде си, хайде. Е, не ти блъска, туха колата, праги с такова. Аз Азиз много го харесвах, ма той малко ма обима. Той мен не махо обича, ама е. О, прекрач матар, хайли близам, тешко! Хайди долу! Хайди долу! Хайди долу! Кагал ма хоп-фол кабел! Кагал ма гавала! Ама той щупи на той кола! Горе, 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 но ти реш! Але, той щупи на всякъде! Кака, да шапе? Ала, како спрял на това кола? Опа! Аз имам нужда да купувам ново кола. Ала, момчета, ала, кома убиваш, а Васко? Васко долу! Васко! Не, няма дама, худраш са, своето! Васко, този живот има правосъдие! Момчета, вижте, у казиното има ново кола, да идим да го купуваме. Абе, отгоре на полиция, просто защото дойдох при вас, бе. Какво ма блъскаш? Арде просто да играм сърба, бъде нещо, защото ще става прекалено. Пълна лъжа, никога не става. Сапо! Поне моето не става, не знам за вашето. Ама момчета, какво ще ме убивате? Аз излизам да ме уби полицията. Не, аз убия. Аз тук не ти ли продавам ефтино желязо, какво? Е, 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 батко, да идем да ги убим малко. Айде, да. Аз ги убивам, аз ги убивам. Аз имам пушкалов. Аз виж какво имам, дамаджана. Удри тази палка, бата. А, къде тази? Ще гърнем ли? Айде, ама тус как обина са. Ти нямаш никаква чест. Айде да гърмиш вече. Какво си титаник ли, старминатор ли? Айде кайм, няма мамка му. Анта, кава, кичек тайм. Кичек тайм, кичек прайм. Цапов стига магазин, що са опел. Аз попел отказвам да умра. Аз попел не умирам.